Добър вечер! Очаквам своите гости тази вечер на нашия пореден уебинар. Факт е вече уебинар 10 от серията уебинари "Работа като професионален преводач, съвети и полезни практики". Тази серия уебинари са организирани от Агенция за преводи All-Trans и се провеждат всеки последен четвъртък от месеца от 19 часа. Докато аз поделям малко организационна информация с вас, очаквам хората, които ще влезнат при нас днес. И за тях искам да кажа, че уебинарът се записва, че можете да отговаряте на моите въпроси в чата. Ако имате да споделите нещо, можете да вдигнете ръка и можете да задавате своите въпроси в секцията Q&A. И няколко думи за нашия портал с ресурси за преводачи. Това е уникална платформа все още за българския пазар, която е подготвена от преводачи за преводачи myalltrans.bg. В него вие можете да намерите статии с стилистични указания, статии с езикови правила, български език, инструкции за работа с преводачески софтуер, както и изисквания към професионалните преводачи. В него ние имаме специална секция за нашите уебинари, където можете да следите актуална информация за предстоящи уебинари, както и подготвени блог статии въз основа на вече изминали такива. Искам да благодаря на всички колеги, които са се присъединили към нашата Facebook група "Работа като професионален преводач, съвети и полезни практики", и да поканя тези, които все още не са го направили, да се присъединят към групата. Няколко думи за нея. Това е група различна от останалите групи във Facebook за професионални преводачи. В нея не се споделят обяви за работа, не се коментира работата с клиенти и други преводачески агенции, а в нея се споделя полезна информация за събития, за каузи, за инициативи, за професионалното развитие на преводачите, както и полезна информация, която ние публикуваме на нашия портал, и новини за предстоящи уебинари. И така, темата на тази вечершния уебинар е възможности за професионално развитие в сферата на езиковите преводи. Това е една тема, която се оказа, че явно събуди доста интерес у нашите последователи и не само. Както бях така споменала в представянето ѝ, за мен това е една много фундаментална тема, много съдържателна, която е важна както за преводачи, които сега стартират своята кариера, за хора, специалисти, които току-що са завършили и се чудят дали да поемат по преводаческия път, както и за такива, които вече са дългогодишни професионалисти. Така че мисля, че всеки един от присъстващите ще намери нещо полезно за себе си. Ако все още се чудите какво ще научите от този уебинар, ето накратко. Ще научите как професионално да се развивате по вид превод, за професионалното развитие по начин на реализация, какви са изискванията към преводачите, и ще дам няколко съвети за това как да бъдете успешен преводач на свободна практика. Също така, накратко ще споделя с вас и какви позиции има в една агенция за преводи. Съвсем накратко за мен, аз съм съсобственик и управител на Агенция за преводи All-Trans, завършила съм английска филология, лингвистика и превод като магистър, работила съм като преводач, редактор, все още и като коректор, а по-настоящем съм копирайтър и брандинг на Агенция All-Trans. Ще ви помоля да споделите с мен в чата, като напишете 1, 2 или 3, дали тепърва искате да започнете да работите като свободно практикуващ преводач, дали в момента сте свободно практикуващ преводач или пък искате да започнете работа в агенция за преводи.
Като последният въпрос също така може да включва и това да искате да направите собствена агенция за преводи. Според това какво вие ще ми отговорите, на мен ще ми даде яснота наистина каква е преобладаващата аудитория тази вечер тук с мен и на какво всъщност аз да обърна повече внимание от това, което съм ви подготвила. Виждам, че вече започнахте да отговаряте. Чудесно, много благодаря за така вашата отзивчивост по тези въпроси. Добре, виждам, че имаме представители от всички точки, които съм изброила. Добре, с преобладаваща аудитория в момента свободно практикуващи преводачи. Чудесно, добре, благодаря ви. Значи мога смело да продължа напред. Преди да започнем тази така леко скучна теория за това как наистина да бъдем успешни преводачи и какво е необходимо за това, искам да споделя с вас едни 10 грешни схващания за преводача. Между другото, аз имам едноименна такава статия, публикувана от мене преди известно време, която ще споделя с вас, може би утре и в нашата Фейсбук група, където ще можете по-обстойно да прочетете и моето наистина по-задълбочено мнение по въпроса. Но сега накратко, малко така да разчупим обстановката, като докато слушате тези 10 схващания, ще ви помоля да си запишете номера на тези от тях, които ви правят най-голямо впечатление или пък сте чули клиент или работодател така да ги отправи към вас. Също така може да помислите и за някакви други грешни схващания, които пък сте чули и да ги споделите с мен. Ще се радвам да обогатя статията си с едно ново издание, дори ако трябва. И така на 10-та позиция съм поставила: всеки със средно чуждоезиково образование или пък майчин чужд език може да превежда. Според мен не е точно така. Въпреки че в България всички знаем, че професионалното образование, гимназиалното образование в езиковите гимназии е на доста добро ниво, всъщност в този етап от обучението си хората получават повече познания по лексика и по граматика. Докато завършвайки вече висше образование, те получават знания по езикознание, фонетика, фонология, литературознание, морфология, лексикология, синтаксис. Това са все дисциплини, които наистина вече навлизат в много по-голяма дълбочина и подготвят професионалиста за много по-професионално извършване на преводите. Разбира се, има и изключения и тези изключения трябва да бъдат покрити с определени професионални квалификации, за които ще стане въпрос малко по-нататък в нашия вебинар. На 9-то място съм поставила: добрият преводач няма нужда от речници. Сигурна съм, че всички вие ще се съгласите с мен, че точно добрите преводачи използват най-много речници. Защото колкото повече учим и знаем, толкова повече разбираме колко още много имаме да научаваме. И разбира се, добрият преводач не преглежда всяка дума от текста за превод в речник. Той обикновено прави консултация с речник относно някакви термини в специализацията, в която е текста му за превод. Дали те ще бъдат книжни издания, дали ще бъдат електронни варианти, но според мен добрият преводач винаги се съмнява и проверява това, което пише, за да бъде сигурен. На 8-мо място: няма разлика между писмения и устния превод. Разбира се, че има разлика между писмения и устния превод. Разликите не са малко, но аз ще маркирам това, което според мен е най-важно, и то е, че при писмения превод преводачът има време да помисли, да провери, да поиска консултация, дори ако трябва, да си изчете след време превода и да поправи това, което не му харесва. Докато при устния превод преводача няма тази възможност. Каквото възпроизведе на момента, това остава. И всъщност ние знаем, че устният превод е много по-сложна дисциплина и той изисква много повече умения, освен умения по език.
Разбира се, то е свързано и с това ние да имаме добра комуникация, да имаме добра обща култура, да не се притесняваме от това да общуваме с хора и от други неща. На 7-мо място съм поставила: преводачите нямат нищо против да работят през нощта и през почивните дни без допълнително заплащане. Не е вярно. Наистина, всеки иска да получи подобаващо възнаграждение за труда си, особено пък ако му се е наложило да рискува почивката си за това. Разбира се, трябва да се вземе предвид, че когато се полага извънреден труд, качеството на продукта, който ние ще предоставим на клиента ни, е поставено под съмнение. Така че един професионален преводач трябва много добре да следи за това да почива регулярно, за да може мозъкът му да бъде свободен от излишни натоварвания и той да възпроизвежда наистина качествена услуга. Повече почивки, по-добро качество и, разбира се, когато ни се наложи да работим извънредно, да си потърсим съответното подобаващо възнаграждение. 6-та точка, много ми е любима: преводачите няма нужда да разбират какво превеждат. Сега ще ви кажа защо съм сложила тази точка и това грешно според мен е схващане. Ние като агенция за преводи, разбира се, превеждаме много документи. Много често получаваме документи, които са снимани така, както са успели да ги снимат клиентите. Или пък при сканирането е отрязана последната част от думите. Документи попълвани на ръка съвсем неразбираемо. И клиента казва: ама вие нали сте преводачи, вие ще разберете какво пише, съответно и ще го възпроизведете. Ние сме преводачи, ама не сме гадатели в крайна сметка. Така че съвсем нормално е да поискаме да върнем този документ на клиента, който да предостави по-добро негово качество. На 5-то място, добрият преводач няма нужда от редактиране или коректура. Можете да гледате нашият предишен уебинар "Редактиране", където много обстойно ние сме обяснили всъщност какво е редактиране и защо то е необходимо. И тъй като в нашата агенция ние залагаме много на това да има освен превод, да има и редактиране, аз твърдо заявявам, че всеки преводач има нужда от редактиране. Коректура не винаги се осъществява, защото това е трета последваща стъпка, която наистина значително оскъпява услугата, но редактиране е необходимо да има. И не защото преводача не е достатъчно добър. Всеки човек допуска грешки, механични, и не само, в зависимост от това по кое време на деня извършва превода, в каква кондиция, дали това е най-добрата сфера, в която той може да предложи своите услуги. Така че редактирането е необходимо. 4-та точка. Да станеш преводач е един лесен начин бързо да забогатееш. Не е точно така. Да станеш един добър преводач всъщност изисква много учене, много практика, постоянно усъвършенстване. Това не е бърз процес. Наистина дългогодишните преводачи сред нас ще потвърдят, че наистина за това, което те са в момента, стоят много усилия и много труд и постоянство. Не е бърз начин заради това и заради това, че начинаещите преводачи като цяло имат, разбира се, по-нисък капацитет на работа, между 3 и 4 страници на ден. Също така много зависи от областта на превода, от това дали преводачът използва преводачески софтуер, от това колко е компютърно грамотен, дали има речници, с които работи подготвени по даден проект, колко добре е представен в социалното пространство, колко добра е комуникацията му с клиентите, с преводаческите агенции, с които работи, и също така какви са съпътстващите му умения, като програми и всякакви други приложения. Също така и дали предлага счетоводно обезпечаване на клиентите си, с които работи, т.е. дали предлага фактури, дали може да бъде на граждански договор и така нататък. Трето грешно, на трето място съм поставила грешното схващане: преводът е просто писане на чужд език.
И тук всъщност искам да споделя с вас един цитат на Енрике Диас Канедо, който е всъщност един испански поет, преводач и литературен критик, който казва, че превеждането винаги е свързано с жертване на нещо, въпреки че не се жертва нищо жизнено важно. И тъй като ми е много трудно да възпроизведа това, което съм написала в статията си, а много искам да го чуете точно по този начин, ще си позволя да ви го зачита. Писателите могат със сигурност да потвърдят, че дори и простото писане на матерния ни език само по себе си е труден акт. Преводът не е просто процес на директно и буквално превеждане. Той е танц между два равнозначни партньора – и изходния и целевия език. И за да бъде красив този танц, всеки един от двамата трябва да даде и да жертва. Ролята на преводача е така да построи хореографията, че зрителят-четец да не долови какво са жертвали от себе си танцорите. Приближаваме се към номер 1. Така, номер 2. Защо да плащам на преводач, след като Google преводач работи безплатно? Ами, всички знаем, че машинният превод, който възпроизвежда Google, не е с добро качество. Машинният превод е добър за технически текстове, но не е толкова добър за литературни, маркетингови и по-специфични текстове. Един бърз съвет: ако вие използвате машинен превод, не му се предоверявайте. Задължително преглеждайте това, което след това той е възпроизвел, за да запазите доверието на клиентите си у себе си. И така, ето го номер 1. Този маркетингов материал, който бе съставен в продължение на един месец от 10 специалисти, може да бъде преведен за една нощ от един човек и все още да оказва същото въздействие като оригинала. Ами да, всичките можем да се посмеем наистина на това твърдение, но най-вероятно всеки един от нас е чувал нещо подобно в своята професионална кариера. Ами всъщност преводът е творчески и субективен процес и сам по себе си лексикално езикът позволява използване на разнообразни изразни средства. И всъщност това разнообразие не означава грешен превод. Много често в нашето съвремие вече клиентите ни имат много добри познания по езика, на който ще превеждаме, във връзка с това, че те вероятно работят с целевия пазар, за който ние ще им помогнем с превода. В този случай съветът ми е: оставете да ви консултират за терминологията, а вие по-скоро дайте от себе си езиковедски решения за тях, такива, в които те не са добри. И винаги казвайте реалното време, от което вие ще имате нужда, за да направите превод. И така, съгласни ли сте с тези схващания? Кои от тях сте чували? Кое ви хареса най-много? Ще се радвам да видя в чата някой от номерата или пък да споделите ваш опит, който мога да зачита. Между другото, това остават отворени въпроси до края на вебинара, така че ако в момента нямате мнение по въпроса, може да споделите нещо по това и по-напред във времето. Така. И сега преминаваме към същината. Професионално развитие по вид превод. Професионалното ви развитие по вид превод може да бъде в направление писмени преводи и устни преводи, като разбира се може да бъде и комбинирано, да извършвате и едните, и другите. Много от преводачите работят точно по този начин. Така, Десислава, само една вметка да направя. Десислава Караманова споделя с мене, че е чувала номер 10 и номер 1 и не е съгласна с тях, защото преводът изисква отдаденост и постоянно развитие на знанията и уменията. Така е. Наистина. Благодаря ти за споделеното мнение. Сега да обърнем внимание на писмените преводи. Писмените преводи могат да бъдат превод на литературни текстове и поезия. Това е наистина една доста сложна дисциплина, особено поезията, където наистина преводачът би трябвало да има опит дори в това да може сам да пише поезия, за да може да бъде достатъчно адекватен в работата, която ще свърши.
Може да бъде превод на специализирани текстове. Изброила съм най-общите: технически, икономически, юридически, медицински, и могат да бъдат много областите, в които може да се специализирате, но съветът ми е да изберете област, в която да се специализирате, за да може наистина да бъдете максимално добри в нея и вече вашите клиенти да ви препознаят като професионалисти в тази област. Също така превод на субтитри. Разбира се, това може да не бъде единственото ви амплоа. Може да превеждате и литература, и специализирани текстове, наред с това субтитри, които пък в един момент да станат преобладаващата ви работа, защото наистина те си имат своята специфика. Също така можете да бъдете и заклет преводач, което отново ни изключва по-горните опции. Но като заклет преводач вече трябва да отговаряте на малко повече изисквания, за които ще стане по-подробно въпрос по-напред. Всъщност заклетия преводач какво прави? Той слага своята заверка, подпис, гарантира с подписа си за превода, който е извършил на даден документ. Устните преводи съвсем накратко, защото съм сигурна, че всички сме чували какви са видовете устни преводи. Те могат да бъдат превод пред нотариус, когато всъщност отивате с клиент пред нотариус, за да може нотариусът да завери неговите документи. Този клиент е чужденец и нотариуса, за да може да сложи своята заверка, вие трябва да преведете съдържанието на тези документи пред него, на клиента, за да може той да потвърди, че е запознат с цялата тази информация по документите. Превод с придружаване при бизнес преговори. Това всъщност е вид консекутивен превод, но е доста по-динамичен, защото обикновено се налага вие да ги придружавате по различни места, може би в завод, в банка, по различни институции, да разговаряте с различни хора в различна среда в рамките на няколко часа или на един ден. Консекутивният превод, това е превод, който се извършва от един преводач, който всъщност предава информацията между говорещия на слушателите. Симултанният превод вече, това е кабинков превод с определена апаратура. Обикновено слушателите имат слушалки, през които чуват превода, а пък преводач е в комбинация с друг преводач, той работи от кабинка. И там, разбира се, е хубаво на 15-20 минути двамата преводачи да се ротират, за да могат да бъдат максимално адекватни в работите си. Шушотаж е също така вид превод, който в настоящата пандемия не е много актуален. Разбира се, защото той е свързан с това преводачът да бъде в много голяма близост с клиента си и всъщност да му нашепва много тихо превода, и обикновено той се използва, когато в голямата аудитория от хора, преобладаващата част от тази аудитория знаят езика, но само няколко човека, един, двама, трима, не са запознати с езика, и тогава преводачът се става близко до тях и съвсем тихо, за да не ангажира останалата част от аудиторията, извършва превод. Превод по телефона е една сравнително нова и набираща скорост дисциплина. Не е толкова нова, но набира все повече популярност, отново заради условията на COVID, в които се намираме. Ние за него имаме един специален вебинар, който можете да потърсите в нашия портал с ресурси за преводачи и да се запознаете по-подробно с тази услуга. И така, какво може да бъде вашето професионално развитие по начин на реализация? На всяка една от тези точки аз ще обърна малко по-подробно внимание по-нататък в вебинара. Можете да бъдете професионален преводач на свободна практика. Можете да бъдете професионален преводач на пълен работен ден в Агенция за езикови преводи. Професионален преводач на пълен работен ден в институция на Европейския съюз. Може да предпочитате да отворите франчайз офис на утвърдена агенция за преводи или пък да отворите собствена агенция за преводи. И така, нека да започнем с професионален преводач на свободна практика, какъвто видяхме в началото. Една голяма част от вас всъщност практикува точно тази професия. Какви са предимствата? Сега ще ви кажа.
Предимствата на това да бъдете преводач на свободна практика са, че разполагате с вашето време през деня. Вие преценявате дали да вземете даден превод или не и за какъв срок бихте могли да го направите. Разбира се, ако искате да имате повече работа, би следвало да се съобразявате с зададените от агенция или от вашия клиент срокове, но имате пълното право да зададете своите желания. Високи доходи за индустрията, ако работите усилено или в чужбина. Разбира се, тук има ако. Доходите са реципрочни на това колко работа ще поемате и дали тази работа е само съсредоточена в България или извършвате преводачески услуги за чужбина. Приемате само поръчки, които желаете. Таксувате по ваша тарифа, ако предлагате отлично качество. Отново има ако. Наистина, ако предлагате отлично качество, тогава можете да претендирате за това каква ставка да ви бъде заплащана за вашата услуга. Избирате си сами с кои преводачески инструменти да работите. Тук отново има ако, защото повечето агенции за превод, ако работите с такива, работят с определени инструменти или дадена агенция работи само с определен инструмент. Така че по-скоро на вас ще ви се наложи да усвоите уменията по дадения инструмент, ако искате да работите с една агенция за преводи, независимо дали тя е в България или в чужбина. Недостатъците са, че доходите не са постоянни, те зависят от това колко работа вие ще поемате. Работите допълнително вечер или по празници. Обикновено това се налага, ако наистина искате да достигнете определен стандарт и да получавате повече възнаграждение. Твърде висока тарифа може да доведе до отлив на клиенти. Трябва да се съобразявате наистина с тарифите, които предлагате. Необходимо е постоянно да се самообучавате и усъвършенствате в работата си с програми, за да бъдете конкурентоспособни. Професионален преводач на пълен работен ден в агенция за преводи. Сега, тук предимствата са, че имате фиксиран работен ден, обикновено то 8 часов, имате съответно почивка. Друго много важно предимство е, че може да натрупате богат опит с разнообразни поръчки. Наистина, там идват в една агенция за преводи, идват най-различни поръчки и как от документи до специализирани текстове, така че ще имате голямо разнообразие. Не мислите за финансовата част и за това как да намирате своите клиенти. Много важна точка, наистина. Възможност за допълнителен доход извън работно време. Да, след като ви приключи вашият работен ден, вие можете да решите дали да поемете още работа, ако имате сили за такава. И получавате безплатен достъп и обучение до най-новите технологии, особено това важи за преводаческия софтуер. Какви са недостатъците? Не разполагате с вашето време през деня, не можете да отказвате поръчки, не развивате вашите търговски умения. Ако имате такива, имате желание да ги развивате, разбира се, и работите допълнително вечер или по празници, което също е опция, ако искате да получавате допълнително възнаграждение, но може да решите и да не го правите. Сега тук съм споделила с вас няколко препратки към институции на Европейския съюз, които можете да разгледате на спокойствие след като приключи вебинара ни, ако се интересувате от работа на пълен работен ден в някои от тези институции. Държа да отбележа, че тези полезни линкове вие ще ги получите и в имейла след вебинара ни, както ще получите и презентацията в PDF, откъдето също можете да достъпите до тях. Няма да изпадам в подробности тук, защото наистина това е много специфично и много индивидуално решение, към което пристъпват малцина от нас и наистина това е така като самостоятелна работа, всеки може да си го свърши. Франчайз офис на утвърдена агенция за преводи. Какво ви е необходимо в този случай?
Необходимо вие да имате регистрирано търговско дружество, защото при всяка вероятност вие ще трябва да имате офис, където да извършвате тази дейност, като представител на дадена агенция за преводи. За целта ви е необходим касов апарат и прилежащата документация към нея. Ще трябва да помислите и за счетоводител, разбира се, който да движи тази дейност. Както вече споменах, трябва да имате офис. Така препоръчително е да е на комуникативно място, тъй като най-вероятно крайните клиенти ще търсят вашите услуги за превод на документи. Разбира се, около някоя институция би било чудесно. Трябва да имате компютър, принтер, скенер. Обикновено минимални средства са достатъчни и, разбира се, желание за работа. Какво получавате, ако изберете тази опция? Получавате разработена рекламна стратегия и работен процес от фирмата, с която сте решили да работите. Обикновено би трябвало да получите обучение, за да предлагате тази услуга. Би трябвало да получите и обучение за изисквания към документи за официален превод и легализация, за това как да ги изготвяте, как да ги визуално да ги подготвяте, за да ги предадете на клиента с необходимите атрибути и получавате разработено търговско име, което вече евентуално е познато от клиентите. Ако решите пък да отваряте собствена агенция за езикови преводи, нещата, които са ви необходими, са абсолютно същите като тези, ако работите на франчайз. Но какво още ви е необходимо? Работен процес от приемане на поръчка, през нейното обработване, до оформлението на превода и предаването. Това е нещо, което вие трябва да помислите върху него. Трябва да се занимавате с подбора на квалифицираните преводачи, защото когато отворите собствена агенция, вие примерно сте преводач с английски език, сигурно ще се сблъскате и с клиенти, които търсят преводи на други езици. Трябва да станете администратор на лични данни. Има процедура за това. И тук съм сложила няколко точки, които, разбира се, не са задължителни, но са препоръчителни. Да имате членство в местна, европейска или международна асоциация. И също така да бъдете сертифицирани по стандарт за преводи. Това може да бъде стандарт за писмени преводи в най-добрия случай, защото със сигурност ще работите с документи. Ако искате вече, може и стандарт за устни преводи, зависимост от това с какво ще се занимава вашата агенция. Сега нека да обърнем внимание на изискванията към преводачите. Първо ще поговоря за тези изисквания, които са според консулския отдел на Външното министерство на Република България. Понеже те не са никак малко, аз не съм отделила тук специално внимание на това да изпадам в подробности, какви точно документи вие бихте могли да предоставите, за да покажете вашите професионални умения по даден език. Но за това пък съм ви оставила един линк, както виждате тук на този слайд, който ще получите отново по имейл в презентацията. Това е наша много подробна статия в портала ни с ресурси за преводачи, където можете да видите цялата тази информация, също така и тази декларация, за която сега ще стане въпрос. Значи, за да бъдете преводач към консулски отдел, трябва да предоставите на Външно министерство нотариално заверено копие на документ за владеене на език. Точно тези документи вие ще намерите в въпросната статия. Трябва да знаете, че за такива преводачи могат да кандидатстват само дееспособни физически лица, които са български граждани или чужденци с право на постоянно пребиваване в Република България. Тук отново има определени сертификати, които могат да свършат работа, за да бъде призната вашата квалификация. И последният документ, който е необходим за тази процедура, е декларация за отговорност по наказателния кодекс за достоверността на извършваните преводи, която вие трябва да заверите нотариално и да я подпишете, когато отидете с нея пред нотариуса.
Това е набор от документи, който ви е необходим, за да получите одобрение от консулски отдел към Външно министерство. Отново казвам, цялата информация по това какви документи могат да ви свършат работа ще намерите в тази статия. И сега нека обърнем внимание на изискванията към преводачите според международния стандарт ISO 17100. Това е важна точка, защото когато работите като преводач на свободна практика към дадена агенция за преводи, вие е необходимо да притежавате тези компетентности, ако агенцията е сертифицирана по този стандарт. И тя има изисквания вие наистина да притежавате тези компетентности. В предишният ни вебинар редактиране аз бях обърнала внимание на компетентностите на редакторите, така че ако ви искате да изпълнявате и тази дейност, можете да го гледате, за да се информирате и за тези компетентности. Сега ще обърна внимание само на компетентностите на преводачите. Започваме с преводаческата компетентност. В нея влизат компетентност по терминология, граматика, лексика, стил, местни особености, форматиране, предназначение и цел на превод. При терминологията, разбира се, терминологията е специфична за всяка област и разбира се, когато ви се възлага даден превод, преводаческата агенция или клиента ви търси с това, че вие сте специалисти в дадена област, което означава, че вие сте добре запознати с нейната терминология. Граматиката включва синтаксис, правопис, пунктуация, недопускане на печатни грешки при набора, употребата на диакритични знаци също така за съответните езици. Лексиката, преводачът там трябва да следи за лексикалното единство и фразеологията на целевия текст. Също така трябва да обърнете внимание на местните особености при определени типове текстове, предназначени за определени пазари. Това е много важно и вие като професионалисти би следвало да сте запознати, ако не сте, да се запознаете с спецификата на съответния пазар и да не допускате грешки, които биха могли да обидят тази целева аудитория. Хубаво е да имате познания по форматиране, въпреки че все повече това нещо става на заден план покрай работата с преводаческия софтуер, но има формати или пък все още колеги работят така, че вие да получите превода в док файл и да се налага сами да възпроизведете превода да изглежда така като оригинала. Така че е важно да имате такива познания. И предназначение и цел на превода, това мисля, че е съвсем ясно. Трябва да се съобразявате с това и да го имате предвид по време на превода от началото до края. Трябва да притежавате компетентност за изследване, събиране и обработване на информация. Това е всъщност вашето умение да работите с речници, да търсите това, което ви е необходимо. Дали ще бъде в книжни издания, дали ще бъде в онлайн речници или информация по някаква друга форма, но трябва да имате умението да я набавяте. Компетентност, свързана с културата, това е така общо с местните особености, които споменах преди малко. Техническата компетентност, т.е. да имате познания, освен в работата с преводачески софтуер, но също така като цяло, работа с компютър, с MS Office пакета и така нататък. И компетентност, свързана с областта на специализация. Това отново, което споменах и в началото. Наистина, добре е да поемате преводи, в която специализация вие сте сигурни, за да можете да дадете оптимално добро качество. Отново съм споделила с вас един линк към статия в нашия портал, която е много полезна, защото тя е съобразена с изискванията на стандарта ISO 17100 и мисля, че е полезно за всеки един практикуващ преводач да се запознае по-отблизо с нея.
А сега нека да споделя с вас моя списък със съвети за успешен преводач на свободна практика. На първо място, овладейте до съвършенство матерния си език. Ако матерният ви език е български, както предполагам при по-голямата част от зрителите ми тази вечер е така, наистина овладейте го до съвършенство, постоянно го обогатявайте, четете, упражнявайте се. Това е нещо, което повечето от нас подценяват и като че ли вкарват по-голямата част от усилията си в усъвършенстване на чуждия език и матерния остава малко на заден план. Учете постоянно чужди език или езици, ако знаете повече от един и ги практикувате. Начините са много, разбира се. Вие знаете, обучението не приключва с висшето ви образование, то е постоянно, може да бъде и чрез телевизия, и чрез медии, и чрез печатни издания. Разбира се, да се отиде в чужбина, да се попрактикува малко на място, би било чудесно. Специализирайте в дадена област. Това вече, може би за трети или за четвърти път го казвам тази вечер. Наистина е много важно. Работете отлично с компютър и текстообработващи програми. Колкото повече работите, толкова по-добри ще ставате. Ако усещате, че някъде имате затруднения, нещо не ви е съвсем ясно, потърсете помощ. Дали от близък, който е по-напред с компютрите, дали от агенцията, която ви възлага проекти, или пък в момента в онлайн пространството има толкова много самообучители, програми, курсове, които могат да ви помогнат в това направление. Следвайте стриктно инструкциите. Много е важно да взимате предвид инструкциите, които ви дава дали крайния клиент, дали ръководителя на проекти, който ви възлага проекта. Уверете се, когато предавате проекта, отворете още един път писмото, чрез което той ви е назначен и огледайте, спазили ли сте всички инструкции. Използвайте преводачески софтуер. Това определено ви прави по-конкурентни. В сегашната ера на компютъризация, това наистина е жизнено важно за всеки един от нас. Може да работи с преводачески софтуер. Използвайте програми за качествен контрол. Те са вашата гаранция, че вие наистина ще предоставите най-доброто качество, на което сте способни. Ще видите много чрез тези програми много дребни грешки, които най-вероятно не забелязвате, когато просто си четете документа в Word, например. Те са незаменим помощник. Усъвършенствайте комуникативните си умения. Това е важно, защото в крайна сметка вие печелите работата си, като общувате с вашите клиенти или с вашите колеги от преводачески агенции. Така че колкото по-добре се представяте, толкова повече работа ще получавате. Отговаряйте бързо. Имам предвид, отговаряйте бързо на имейлите, които получавате. Това ви прави надежни, прави ви предпочитан партньор. Също така старайте се да вдигате на обаждания, ако това ви е възможно, ако сте в среща, в превод, в някаква работа, връщайте обаждания. По този начин си гарантирате, че ще получите максимално количество работа. Не се страхувайте да питате, но и не досаждайте. Не досаждайте, за да не оставате впечатление у възложителя, че не сте достатъчно компетентни, не разбирате достатъчно това, което ви се възлага, но разбира се, има проекти, които са доста сложни, с много инструкции от страна на клиентите. Тогава е по-добре да питате наистина. Особено когато са намесени много програми, софтуер, с който не сте работили, такива казуси, с които не сте се сблъсквали. Проведете един обстоен разговор с клиента ви или с ръководителя на проекта, за да ви се изясни максимално процеса на работа, с който трябва да преминете. И помислете за издаване на счетоводен документ, ако все още
не сте решили това нещо, е добре да го помислите, дали ще издавате фактури като фирма, като свободно практикуващ преводач. Но това е важно за работодателите и за крайните клиенти. Наистина ще ви направи по-предпочитани изпълнители. Накратко ще отбележа и кои са позициите в една агенция за преводи. В случай, че ако в момента наистина сте свободно практикуващ преводач, имате желание пък да станете част от екипа на една агенция за преводи. Сега аз съм изброила тук всички позиции, които са възможни да бъдат в една агенция за преводи, но държа да отбележа, че не всяка агенция за преводи поддържа всичките тези позиции. Това, разбира се, зависи от нейната големина, от типа проекти, които тя поема, типа клиенти, които има, дали е позиционирана в България или в чужбина. Така, една агенция за преводи би трябвало да има специалист по продажби, който да се грижи за това да бъдат обгрижвани клиентите му и да достига до нови клиенти. Задължителна позиция е ръководител на проекти. Това е човек, с който преводачите комуникират постоянно и от който така поемат проектите за превод и с който могат да комуникират постоянно, да му задават въпроси, да изказват притеснения, да го уведомяват, ако нещо по процеса на превод не е така в добрите рамки. Специалист по предпечатна подготовка, това не е задължително да бъде човек, който е преводач, но би било добре да бъде такъв, защото тогава той ще има познания по това как правилно да подготви текста. Дали той ще се превежда в Word, дали той ще се подготви, за да бъде превеждан в преводачески софтуер, той ще има по-добър поглед върху това как оптимално да го подготви, така че да бъде най-добре преведен. Позициите преводач, редактор и коректор мисля, че са ясни, нямат нужда от никакво обяснение. Специалиста по IT технологии всъщност е човек, който помага това така съвсем свободно естествено да се случват нещата, да се работи с преводачески софтуери и програми, който би следвало да оказва помощ на преводача, редактора и коректора, ако те имат някакви затруднения по даден софтуер, с който работят. Специалисти-изпълнители, това е човекът, който се грижи за подбора на ресурси в изпълнители в една агенция за преводи, т.е. преводачи, редактори и коректори. Маркетинговият специалист е човека, който работи по рекламата на агенцията и нейното успешно позициониране на съответния пазар. А сега е моето време за въпроси. Тук е времето, в което вие можете да споделите, ако нещо ви е направило впечатление по първата част на моята презентация или по всички останали точки, които споделих с вас. Разбира се, ако се притеснявате да зададете сега своите въпроси, можете да го направите след вебинара, можете да ми пишете на имейла, който съм споделила малко по-нататък с вас. Дори може да се свържете с мен по друг начин. Знам, че по някой път по време на вебинарите човек си мисли, че е чул всичко, което му е необходимо, но в последствие така му възникват някакви въпроси и чуденки. Или пък когато получите от нас презентацията и я разгледате по-обстойно, тогава може да ви възникне някакъв въпрос по нещо, което аз съм написала. Така че с радост ще ви обърна внимание. Добре, нека да видя какво споделя с мен Радостина относно грешните твърдения. Тя споделя с мене, че номер 4 е направил впечатление. Явно, може би, е получавала такъв коментар за бързото забогатяване и 2 за незаслужено високата оценка на машинния превод. Много я ядосват.
Да, и мене много ме досват. Грешните схващания и оценка на огромния труд на преводача идват или от хора, които не владеят добре никакъв език, или от хора, които си мислят, че като знаеш един език сравнително добре, можеш автоматично да работиш като преводач. Добрите преводачи се усмихват леко и се въздържат от коментар на безсмислието на всяко едно от 10 твърдения. Така е, Радостина. Наистина е така. Благодаря ти за споделеното мнение, но е добре да си ги припомняме наистина и така да се подкрепяме в това, което правим и да не преставаме да твърдим наистина и да обясняваме повече за нашата работа, за да могат повече хора всъщност да се докоснат до истинската й същност. До това наистина какво стои зад труда на един преводач. И че наистина не е достатъчно да си бил 1 или 2 години в чужбина, за да се наречеш преводач. Добре, някой друг иска ли да сподели нещо с мен? Така, Десислава Караманова ме пита, кои са по-известните преводачески софтуери. Безспорно най-известният и най-предпочитаният преводачески софтуер, Десислава, е Tradus Studio. Той е така, мога да го нареча Мерцедеса сред преводаческите софтуери. Разбира се, има защо да бъде такъв. Ние имаме вебинар на тема преводачески софтуер, в частност Tradus. Може да го изгледаш и да се запознаеш по-подробно. Друг известен и често използван преводачески софтуер е MemoQ. Той работи на почти същия принцип, на който работи Tradus, така че ако овладееш единия, много лесно можеш да се справиш и с другия. SmartCat е преводачески софтуер, онлайн платформа, която набира все повече скорост и е все повече използван от и агенции, и от преводачи. Също така MemSource е преводачески софтуер, който все повече навлиза и е отново онлайн достъпен. Обикновено работата на преводачите с преводаческия софтуер се определя от това какво налагат преводаческите агенции, с които те работят. Така че, но пък ако преводача, разбира се, има желание да се научи така по самоинициатива да работи с повече софтуери, това е в плюс и съответно да ги отбелязва в своята автобиография, с която кандидатства. Относно това отново имаме уебинар. Днес ви напомних много често колко уебинари сме имали. Можете за тези от вас, които не са присъствали до сега на наши уебинари, моля ви, заповядайте в нашия портал с ресурси за преводачи, където ще видите всичките теми, които вече сме минали и всичките до една са много полезни и много интересни. Георги, чудих се кога ще се включиш. Благодаря ти, че отново си сред нас. Георги споделя, чуди се защо държавата не уеднакви изискванията за преводачи. Има изисквания за регистрация в Булстат и отделно за регистрация в консулския отдел на Външно министерство. Само тук да направя една вметка, че по Булстат е за хора на свободна практика. Той споделя още, че сега съм регистриран в Булстат, в списъка на агенции съм в КО, но като физическо лице не съм се регистрирал в КО. Какво да ти кажа? Аз мисля, дали този въпрос с теб не го дискутирахме на вебинара за счетоводните практики, които са полезни за преводачи. Мога отново да отнеса този въпрос твой към нашия счетоводител, който тогава взе отношение и да се свържа с тебе, да дам малко по-подробна информация, защото наистина това не е част от спецификата на работата, която аз върша и няма да дам максимално компетентен отговор, за което да.
Да, ти ползваш счетоводител, ми може би той може да ти даде наистина най-добра информация. Да, наистина аз съм съгласна, че има въпроси, които все още не са уредени и така затрудняват преводачите на свободна практика, като изисквания от консулски отдел на Външно министерство. Абсолютно съм съгласна с това, но процедурите са тромави, нещата се случват бавно. Може би наистина полезно е постоянно ние като преводачи, като агенции да повдигаме тези въпроси, да ги изваждаме на преден план и да се така надяваме, че скоро време ще бъдем чути за някои от тези въпроси. Добре, разбира се, има още време, в което можете Десислава всъщност ми задава също още един въпрос. Задължително ли е преводите на официални документи да са на фирмена бланка? Вече не. Вече не е необходимо да бъдат на фирмена бланка. Като преводачи, които сте одобрени от консулски отдел на Външно министерство, можете да изготвите превод на ваша бланка или дори може да няма отгоре хедър самата бланка, може да е празен лист, но трябва официалният документ да притежава необходимите атрибути, за да бъде такъв. Тоест трябва да има вашата заверка, в която трябва да има вашите 3 имена, да е описано името на документа, да са описани страниците, от които се състои превода, да има ваш подпис, както данни ваши за връзка, които най-добре да бъдат поставени най-отгоре на самия документ, хедъра на документа и дата. Също така да не забравим на превода, кога той е извършен. Защото по този начин вие се легитимирате, по този начин вие всъщност поемате отговорност за този превод, който сте направила и едва тогава този превод е официален документ. Надявам се, че отговорих достатъчно изчерпателно на въпроса ти. Добре, радвам се. Георги Ковачев казва, SmartCat се използва и за извършване на плащания от чужбина. Да, точно така. Съгласна съм. И е по-евтино от PayPal. Може и така да е. Да ти кажа честно, не съм го сравнявала до точност, но факт е, че през PayPal на по-големи суми, които трябва да се получават, таксата не е малка. Така че, ако получавате парични преводи от чужбина, да, 6%, добре, благодаря ти за тази информация. Скоро не съм влизала да я проверявам, но наистина, ако ви предстои да получавате по-големи суми от чужбина, е добре да обмислите различните варианти за получаването на тези суми. Те със сигурност не са SmartCat и PayPal само и единствено. Благодаря ви за вниманието. Това са нашите данни, адреса на нашата агенция и телефона ни, на които може да се свържете, ако имате нужда от някакво съдействие. Нека все пак да обърна внимание на Николай Конакчиев. Здравейте, бих искал да попитам за практически съвет за развитие. Като почти завършващ магистър по превод с немски, имам желание да се развия в технически с юридически превод с немски и английски и изпитвах затруднения как да постъпя в намирането на работа в град Пловдив на пълен работен ден. Това, което мога да ти кажа, е, че първо чудесно е това, че наистина се ориентираш към някаква специализация, по-тясно така специализирана. Всъщност, доколкото разбирам, искаш и в технически и юридически превод. И за двете специализации мога да кажа, че са много добър избор. Чудесен. И за едното, и за другото има достатъчно работа и се търсят постоянно добри специалисти. Така че дързай в тази насока. Пък с английски и немски още по-добре. Практическия ми съвет е да търсиш постоянно, да разглеждаш постоянно обявите, които излизат. Това е едно на ръка.
И другото, което мога да ти дам съвет е да си подбереш агенции, с които би искал да започнеш работа и да не чакаш те да пуснат обява за такава позиция, а да гледаш моят вебинар номер 3, който ще намериш в портала, където много добре обяснявам как да кандидатства един начинаещ преводач в агенция за преводи и да си търси работа. И всъщност да се подготвиш по тези стъпки и да изпращаш кандидатурата си. Сигурна съм, че в един момент ще те забележат. Започни дори от нещо малко, но започни да практикуваш. Дори с малки крачки, постепенно работата ще се натрупа. Вече за намирането на работа на пълен работен ден, единствено можеш да следиш обявите. Наистина, защото само така можеш да разбереш дали някой търси такъв кадър. Също така можеш да погледнеш нашето проучване Top 100 PAP, през което можеш да достигнеш през нашия сайт alltrans.bg, откъдето да вземеш топ 100 агенции в България и това ще ти даде една чудесна отправна точка, с кои агенции си заслужава да се свържеш в България и да продължиш услугите си. И съвсем на финала, благодаря на всички, че останаха до края. Вие знаете, че вашето мнение е важно за нас, за да можем да продължим да създаваме полезно съдържание. Бих искала да ви помоля да участвате в нашата анкета за обратно мнение и да отговорите на двата ни въпроса. Бихте ли препоръчали тази серия вебинари на ваш колега и ще посетите ли наш следващ вебинар? Няколко секунди, за да могат всичките присъстващи да отговорят. Благодаря ви. Всичките успяха да отговорят. Благодаря за много положителния резултат. 100% всички от вас биха препоръчали вебинари и биха посетили следващия ни. И в тази връзка нека да споделя какво предстои. Датата за следващият ни вебинар е 25 ноември, отново четвъртък, а темите, които предстоят, са работа в MemoQ и редактиране след машинен превод. Една доста актуална тема. Както обичам да казвам, не се ангажирам с това, коя от двете теми ще бъде следващият месец, за да ви държа малко в напрежение. И тази информация ще получите през някои от нашите канали, така че следете имейла си, следете нашата Facebook група и очаквайте какво ще бъде следващото. Ами добре, отново благодаря на всички, че бяхте с мен тази вечер. Желая ви прекрасна вечер, прекрасен предстоящ уикенд и до нови срещи!